Старогръцки легенди и митове. От Николай Кун. Европа. Царят на богатия финикийски град Сидон, Агенор, имал трима синове и дъщеря, хубава като безсмъртна богиня. Тази млада хубавица се наричала Европа. Веднъж Агеноровата дъщеря сънувала сън. Тя видяла как Азия и материкът, който е отделен от Азия с море, привърнати в жени, се борели за нея. Всяка от тях искала да притежава Европа. Победена била Азия, която макар и да била възпитала и отгледала Европа, трябвало да я отстъпи на другата. Европа се оплашила и се събудила. Тя не могла да разбере значението на този сън. Младата Агенорова дъщеря смирено започнала да се моли на боговете. Ако сънът предвещава нещастие за нея, да предотвратят нещастието й. После, като се облякла в пурпурни дрехи, от плац в тъкани златни нишки, тя отишла с другарките си на една зелена, отрупана с цветя ливада край морския бряг. Там, лудовейки, сидонските девойки брали цветя в златните си кошнички. Брали дъхави, снежно-бели нарциси, пъстри минзухари, теменушки и лилии. Агеноровата дъщеря пък, която блестяла с красотата всред догарките си, като Афродита, заобиколена от харитите, брала в своята златна кошничка само алени рози. Като си набрала цветя, момичетата почнали да се смеят, да играят и весело да пеят. Свещите им гласове се носили далеко по цъфтящата ливада и по лазурното море, заглушавайки тихия му галещ плясък. Прекрасната Европа не могла дълго да се радва на безгрижен живот. Видял я Кроносовият син, могъщият облакогонец Зевс, и решил да я открадне. За да не изплаши с появяването си младата Европа, той се превърнал в красив бик. Цялата козина на бика Зевс лъщяла като злато. Само на челото му блестяло като лунно сияние сребърно петно, а златните рога на бика били извити като нов месец, когато за пръв път се появи в лъчите на пурпурния залез. Прекрасният бик излязал на поляната и с леки стъпки, едва досягайки тревата, се приближил до момичетата. Седонските девойки не се изплашили. Те заобиколили чудното животно и започнали галевно да го гладят. Бикът се приближил до Европа, лижил и ръцете и се умилквал около нея. Дъхът му имал приятен мирис на амброзия. Целият въздух бил напоен с това благоухание. Европа гладила бика с нежната си ръка по златната козина, пригръщала главата му и го целувала. Бикът легнал в краката на прекрасната девойка, сякаш е молил да се качи на него. Смейки се, Европа седнала на широкия гръб на бика. И другите момичета искали да се качат до нея, но изведнъж бикът станал и бързо се затичал към морето. Той отвлякал онази, която желаял. Сидонянките се изплашили и силно завикали. Европа пък простирала към тях ръце и ги викала на помощ. Но сидонските момини можели да й помогнат. Златорогият бик се носил като вятър. Той се хвърлил в морето и бързо като делфин заплувал по лазурните му води. А морските вълни се отдръпвали пред него и пръските им се плъзгали като елмази от козината му, без да я намокрят. От морските дълбочини изплували прекрасни нереиди. Те се трупат около бика и плуват заедно с него. Самият бог на морето Посейдон, заобиколен от морски божества, плава напред със своята колесница, окрутява вълните с тризъбица си, като изравнява пътя по морето за своя велик брат Зевс. Треперейки от страх, Европа седи на гърба на бика. С една ръка тя се държи за златните му рога, а с другата запретва края на пурпурната си рокля, за да не я намокрят морските вълни. Но тя напразно се бои. Морето ласково шуми и солените му пръски не стигат до нея. Морският вятър отмята кадриците на Европа и развява лекото й покривало. Все по-далече ни брегът.
Ето, той вече се скрива в синкавата далечина. Навред само море и синьо небе. Скоро в морската далечина се очертават бреговете на Крит. Бикът Зевс бързо доплувал до него със своя скъпоценен товар и излязъл на брега. Европа станала жена на Зевс и заживяла от тогава на остров Крит. От Зевс тя родила трима синове – Минос, Радамант и Сарпедон. Славата на тези силни и мъдри синове на гръмовержеца Зевс се носила по целия свят.